Смотри, а за тенсию представим 4 человека, който обичат Франко, за той ще ви разкажа малко повече. Здравей, приятел. Здравейте, казвам се Александър, повечето хора не познават като Dragon Slayer, стримам в Twitch, имам някаква база от зрители и се надявам с времето да се развие повече. Поздравявам всички, които са дошли на евента и които са зрители също на Twitch канала и дано се виждаме пак и ще продължаваме да стримваме, дано всичко да върви нагоре. А какви игри обичаш да стримваш? Значи най-вече обичам да стримам League of Legends, също така и Hearthstone. От време на време гледам да стримам други игри като Overwatch, тъй като в момента добива повече популярност. Също така и други игри, примерно World of Warcraft също съм стримал от време на време. Така че стрима има много разнообразни игри. Всяка вечер ще гледам да има онлайн стрим, така че всеки е заповядал. Се кефим. Кой искаш да поздравиш? Ами искам да поздравя всички хора, които са идвали в мой стрим, които ме подкрепят. Също така искам да поздравя всички хора, които са дошли на този уникален евент. Евента е просто за първи път в България има такова нещо, който не е дошъл, може да съжалява само, но който няма възможност, нека да наблюдава Twitch канала и да се забавлява. Каква музика хвърш? Каква музика ли? Да. Ами преди му слушам EDM, Drum & Bass, House, от време на време и други жанрове, но като цяло това най-много. Коя си игра си започнал повече като малко да играеш? Първата ми игра, която започнах, беше, ако не се лъжа, Super Mario, която на повече ще бъде известна. Да. Запален съм по гейминга още както бях на 12 години, сега вече съм на 27. Доста години минаха, но като цяло гейминга е вътре в мене. Продължавам се развивам в тази. Супер, какво ще пожелаеш за идното поколение, което ще стримва? Ами за идното поколение най-важното, което трябва да знаете, когато стримвате, е задължително да имате график. Стримвате редовно и ще видите, че след време ще почнат да идват хора и малко-малко вашия стрим ще почне да се разраства и ще имате успех. Наистина, вложите време и усилия в това. Знаеш, кой искам ти пожелая, така да си радостен, весел и така да стримаш, да те радваш и да посещаваш с повече мен, да заслужаваш повече хора да те видят и също време голямото настроение ти да започва, да се радваш още повече и пожелая щастие и всички, които гледат този работен стример, какво да ви кажа, гледайте го. Тези, които бъдеще ще гледате, гледайте го, че е уникален. Аз гледам от една година, която е за България. Всички стримери в България гледам по-добро. Така че, всички стримери, да, село. Супер мега много да се там ще видиш. Добре, приятели. Айде, кажа, супер готино днеска. Днеска са финалите? Днеска са финалите, да. Ще бъде много интересно. Да. Ще наблюдаваме. Айде, чао.